Добро, пускаме. Засарата е на центъра, не сте забрави. Няма, няма, ще викаме. Излизай, Дани, излизай, Дани. Айде, Кавяне. Не ми падай на земята. По-напред, Кавяне, сега. По-напред, Кавяне, напред. Добре, изнеси от... Да обърнем я от там! Напред вече, Тишо. Това е назад. Синьо! Там! Не е фал, топката! Не е фал, фал! Горе! Гръпът отива към корнера, ти ще го бутай дома. Вчера видях тебе, даваш пасми на вратари. Бошка, залепей за него, мчи да отзад човек. Свободен де, дигни главата де, всичко е на изуз, бе, момче. Айде, играй с борето бързо, саме. Обърни я. Алекс, айде малко по-бързичко и по-спокойно. Айде, Дани, потъчва ти, бе. Давай, не спирай. Там. Първа бошка. Е, Ангеле! Ангеле! Ще бръкнеш и смело, бе! Точен пас, добре. Още Ники, още обърни я! Там, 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 Дани! Настрани, Алекс, настрани, Алекс, дягай. Братар, братар! Дай, момчиле, набирай! Боре! Е, Боре! Тук от пет положение нито не сме изиграли. Боре! Дай му на десния крал, отива напред, не го връщай назад. Спирайте с Бошко там, моля ви се. Скачаме цяла година. Единият да го хване, другият да го подсигурява. Давай, момчиле! Хвани я, бе! Хвани я, бе, момче! Дани, гледай!
Не бърдай, чакай се подредиме. Ети го, дай Боре си. Ети го, Алекс, бързо. Ама как да направим атака, се подаваме само за. Добре, супер. Добре, добре, браво. Ей, дай му на 10 крак напред, бе. Айде, Алекс, давай, Алекс, много стъпливо. Давай, давай Боре. Това се ти го стъпливо. Обърни я тишо. Не бързо. Айде, кумчи, убирай! Дани, дай му навътре, стрега крак, бе! За човек, Алекс, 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 Алекс. Е, Даниеле, няма как ти... Даниеле, на левия крак ти няма как да обърнеш блезена. Връщи да скачаш. Връщи да скачаш. Пащи седми номер. Отдей до седми номер. Теки до човек. Давай, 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 давай. Алекс, айде. Давай, Алекс. Ти си ни. Свали отдолу, добре. Нищо, нищо, нищо. Там, там реакция. Добре. Не си ли един де? Добре. Дивашти пи. Топката гледай. Ти шори, не те малко това топка и на 2 метра не мога да идя. Пух, отивай, пух, пух, отивай, отивай! Идвай, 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 давай, давай, Алекс, айде, закъснял си. Айде, давай да не е. Айде, да не е. Дай да не бутай сам, бутай към вратата! Към вратата, не към корнера! Айде, момчиле! Нали си готов, ще е дикта. И визи напред. Боре, спирай там. Гошка! Алекс, не спирай, бе. Вратар! Намери си позицията. Вали отдолу. Вали си я. Не бързай. Айде, нападателите, къде сте? Кога, кога, кога? Айде, Алекс, айде ти една топка и ти, бе. Сам, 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 дрибълник. Айде, бе, от тука, бе. Еко гол! Давай, тишо! Няма такова блъскане, няма такова мачкане. Добре, добре. Добре, добре. Айде, Дани, играй сега. Не бързай. Дани, трябваше си вече там. Дани! Засада! Е, Дани! Засада! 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 Да, да, гледам ги, гледам ги. Тишо и Дани, подай се на 2 метра там. Бошко, айде по-бързо! Не, братане! Его и Николай, имаш и настрани. Добре, давай, дриво, браво. Дай, давай, давай, давай. Още обърни. Давай, Дани. Давай, давай, давай. Завършвай си я. Няма такива удърчите като нашите. 2016-та. Айде, тихомире. Тихомире. Алек, човек, отзад. Ей, но дълга. Кавяне. Кавяне. Ти га си я блъскал тази топка, бе. Аз ти казах, двойно първата тренировка, ти не си спрял само това да правиш. Пак я завърти. Айде, Борто, айде се пред. Удар!
Ей, що не оббиве? Аре, по-бързо, да! Боренце, още малко ще чака. Олег, Олег, дете ги конете тазо, пенал, не ще пода. Стояне, Сиве, не става да горе на турне, поеми в следия крак. Тъми напред, не стопинира си да не идва и тука. Кой е ля топка? Аре, бе! Не, са хубав, ние стоим. Чакаме да му удари в главата. Нещо, който се малко колек. Айде подреждаме Даниел и Калян, тръгваме с паса. Устъпи малко. Айде да вземем пред човека. Айде, момчи, Фания, играй напред. Момчиле, Фания, играй напред! Айде, няма такава паника. Жоро, 3 по 20, нали? Алек Петров, там си на тяка. Там, добре момчиле. Браво момчиле, давай. Айде, де, едно двойно, ако направим ще караме голове. Остават 5 човека от завсто ми. Айде, давай Алекс, айде Алекс. И памата идва и ви препорва. Отзад човек има спонира. Без фаул, гръпе, трима сме. Добре, Боре. Добре, Алекс. Да запазиш. Айде, глубочил, гледай дълбочина. Дай, момчиле! Айде, ти шо по-бързо. Дай, момчиле, не спирай! Браво, Ники. Пас, лице има човек. Давай, Алекс, дали тръгнал си, Алекс, че бе? Много лесно! А, такива посягания. Сам, спокойно. Айде, тишо, ходиш, тишо! Отзад има човек, Алекс! Памата! Дани, иди да приберете. Дети си говоря за човека. Излизай бързо, излизай, Дани. Качай. Имам качането. Добре, няма разводиш при чест. Взема, Алекс! Вие сте ги мятали тия крака, бе! Тързо! Сега беше момента! Факс! Алекс! Кой сте малко? Ей, бра! Кой си? Айде точно подаване. Пас! Пас!
Нищо, давай ти ко ми разгръпе. Ти ще много не сминава тази топка, бе. Ляво, ляво! Топката! Давай, Дани, давай, Дани! Три пъти Санчо, вратаря. И накрая ще падне пак 2 на 0. Горе, по-напред, виж къде е 17 номер. Там, там, колко е тук, колко е? Где бе, где е тал? Вънка, подреждаме, давай, Дани. Готов, Алекс, Алекс, айде, Алекс, айде! Отивай, Калияне! Това ли ти е отиването, бе? Е, Калияне! Давай, на, давай, аре бе, Боре, стига сте ни тут клякали, стига сте ми чакали. Стига, бе, ей! Математик! Там, спокойно. Ето, опитът. Добре, супер, нищо, давай. Давай, Алекс! Топката, да спечелиш нещо! Ай, Илия! Дани, отговарваш за човек! Атакуй топка! Айди, Калияне! Аре, бе, запазираме, виждаме! 10 грани по-слаш и 10 метра по-нисък! Запази една топка, нападател! Двамата са... Какво правите да пресиди метър, момче? Айде, давай, давай, Дани, давай! Дай, момчиле! Дай, момчиле, докато е горе, докато е с гръб! Абе, ти ще освали я долу, бе! Да, да, трябва да гараш. Тихомире! Аре, бързо играй с борето. Айде, стига на глас, яй! Оттам идва. Айде, Дани, гледай! Дай, Боре, е укал и аз. Удар, бе! Ставай, Алекс! Айде, по-напред двамата, ей! Сам си! Аре, Алекс! Добре! Сам, Ники, дай напред, дай напред! Ники, не бързай, сам дрибъл, ти стико, мире! Айде, момчиле! Уникални Его, Алекс! Смеки, влезени! Дори на настъпът ушен! Какво са? Очаквам жиличка, то терен! Да скочим! Хващай! Айде, готови! Един е бие, другия подсигурява! Глава горе! Е, горе! Браво, ето го Боре. Алекс, Алекс!
Алекс, давай, виж тук. Давай, дерзо, перпад, дерзо. Давай, давай. Давай, давай, Алекс. Ставам напред, давай, Гери Дани. Гери Дани. Ставай, Коко. Няма така некоординиран работа. Мятат се ръце, крака, всичко. Браво, Коце. По време и две насам.